Михаил Михайлов, пресичайки ограниченията. За изходна точка в работата на Михаил Михайлов е прието метафоричното боравене със собствената му персона, със собствения му аз. Непринудено, субверсивно той поставя своето тяло и своя аз като име, като синоним. В тази видеоработа той проецира себе си върху себе си и отново върху себе си и така до безкрайност. По този начин тематизира противоречивостта на понятието неограничено, което няма граници, но същевременно без такива то не може да бъде мислено. Ако условия като пространство, време, число се развиваха безкрайно и бяха неограничени, става невъзможно да има пространство, число или каквито и да са други условия, освен времето. Ако едно определено условие беше неограничено в абсолютен смисъл, предположението, че освен него съществуват и други, би било абсурдно. Това видео показва абсурда, в който човек се намира, когато се опита да осмисли понятието неограниченост. Използвайки собственото си тяло като проекционна повърхност, Михайлов се отнася до едно фиксирано условие, в което човекът се намира и така препраща към субективното възприемане на света, което също трябва да се взема под внимание при всичките тези понятия. При изброяването на неограниченото Михайлов се вдъхновява от една добре известна техника – огледалния образ в огледалния образ или телевизионната картина в телевизионната картина, размножаваща себе си. Той използва собственото си тяло, което се проецира в себе си и така илюстрира темата за ограничеността на нашето съществуване и едновременно живота на цялата вечност след смъртта, който също не може да бъде мислен. Пресичайки ограниченията, може да се разглежда като опит за преодоляване на земните ограничения. За звука на видеото символично се използва звуковия сигнал на светофар за слепи, който им позволява да пресичат улицата.